Twitter ограничава политическите публикации и до дни. Социалната мрежа стартира план за забрана на рекламите с политическо съдържание непосредствено преди началото на кампаниите за президентските избори през 2020 година в Съединените американски щати. Това се случва след като социалните медии бяха изправени пред нарастващите призиви да спрат да приемат реклами, разпространяващи невярна информация, която влияе на изборите. Twitter ще определя като политическо съдържание всичко, което включва думите кандидат, политическа партия, избран или назначен правителствен служител, избори, референдум, мярка за гласуване, законодателство, регламент, директива или съдебен резултат. Вярваме, че политическото послание трябва да бъде спечелено и не купувано, се казва в позиция на гиганта. Ще започнем да прилагаме новата си политика от 22 ноември, за да предоставим на рекламодателите време за реакция на тази промяна, заявява още гиганта. Агитация за определени политически или законодателни промени обаче е напълно забранена. А за да ограничи този вид публикации, Twitter ще използва както свои служители, така и нови технологии. Бил Гейтс отново е най-богатия човек в света, показва данни на Bloomberg Billionaire Index. След над 2 години на второ място, основателят на Microsoft, успя да детронира от върха основателят на Amazon Джеф Безос. За успеха на Гейтс роля има и Пентагона. На 25 октомври военното министерство взе решение да даде на Microsoft договор за предоставяне на облачни услуги на стойност 10 милиарда долара, подхвърляйки оферта на Amazon. От тогава насам акциите на Microsoft поскъпнаха с 4%, с което състоянието на Гейтс набъбна до 110 милиарда долара. За същото време книжата на Amazon поевтиняха с 2%, което прави нетното състояние на Безос малко над 108 милиарда долара. От началото на годината акциите на Microsoft отбелязват ръст от 48%, което увеличава с 1% дела на Гейтс в компанията. Останалата част от неговото състояние идва от продажби на акции и инвестиции, направени през годините. Индексът на Bloomberg преследява състоянието на най-богатите 500 човека в света и се обновява всеки ден след края на борсовата сесия в Съединените американски щати. На трето място в класацията е най-богатия човек в Европа, магнатът в луксозния сегмент Бернар Арно, със състояние от 102,7 милиарда долара. Корейският автомобилен производител Hyundai ще сглобява пикапите си серия SUV Santa Cruz в Алабама. В изявление на компанията се казва, че производството ще започне през 2021 година в завод в щата близо до Монтгомери. Там се очаква да бъдат разкрити около 1200 нови работни места. За първи път представен като концептуално превозно средство през 2015 година, Santa Cruz ще има отворена задна част като пикап, но в същото време ще има и по-нисък профил. Завода на Hyundai близо до Монтгомери вече работят повече от 3000 служители. Компанията заявява, че очаква и поддържащите фирми да не имат още 1000 души в района. Фабриката, която започна производство през 2005 година, вече произвежда SUV Santa Fe и два седана – Sonata и Elantra. Американският щат Алабама с повече от 40 000 работни места в производството на автомобили пък се нарежда на пето място в този сектор в целия свят. Само през 2018 година в района са произведени близо 1 милион превозни средства. Макдоналдс намалява употребата на пластмаса в ресторантите си. Мярката за сега не е за целия свят, а само за Европа. До края на 2022 година сладоледът Макфлъри, например, вече ще е с нова опаковка. Веригата за бързо хранене реши да предприеме серия от действия, насочени към намаляване на пластмасовите отпадъци в ресторантите си на Стария континент, заради все по-строгите екоправила в Европейския съюз. Компанията обяви, че до края на 2020 година във всички ресторанти от веригата в Европа ще бъде подменено дебелото капаче, което се използва за сладоледите. Новата опаковка премахва необходимостта от капак, като промяната ще спести повече от 1200 тона пластмаса годишно. Други мерки от страна на Макдоналдс за намаляване на пластмасовите отпадъци включват подмяната на капаците и за напитките с алтернатива на базата на фибри. Това първоначално ще бъде въведено във Франция, ключов европейски пазар за компанията. Нашата цел е всички опаковки да се правят от възобновяеми източници до 2025 година. Освен това имаме идея до тогава във всеки един от нашите ресторанти да поставим уреди за рециклиране, заявиха от Макдоналдс. Студентка от Великобритания изобрети естествена алтернатива на пластмасата. 23-годишната британска възпитаничка получи международна награда за дизайн на органичен продукт. Marina Tex е произведен изцяло от естествени компоненти, годен за консумация и компостиране.
Той е проектиран като алтернатива на турбите за боклук и храна, упаковките на сандвичи и дори тънки кутии за продукти. Люси Хюс учи дизайн в университета в Съсекс. Тя изобретява новият материал от отпадъци от риболовната индустрия. Създадох Marina Texas за моя финален проект за годината. Това е биоразградим материал с органичен произход. Използвайки отпадъци от риболова, комбинирайки ги с свързващи вещества от морето, като червени водорасли, ние имаме алтернатива на пластмасова повърхност. Изследванията на подходящите морски продукти отнема няколко месеца. След НАСО експеримента е открит и правилният метод. Процесът на създаване на Marina Texas изисква малко енергия и използва температури под 100 градуса по Целзий. Предстоят обаче редица тестове преди алтернативата на пластмасата да стане факт. На този фон светът е произвел около 242 милиона тона пластмасови отпадъци само през 2016 година според Световната банка. Организацията на Обединените нации изчислява и че досега в океаните са били изхвърлени 100 милиона тона от тях.